но битката ще е на 100%. Защото на арената излизат двама войни, които винаги се борят до самия край. Първият от тях никога не е отказал предизвикателство. Спорт, бизнес, политика. Той винаги се хвърля през глава. Директно от Бургаския залив идва Бисер Русимов! Бисер, добре дошъл на арената. Добре заварили. Ти кандидатстваш от доста време. Точно така. Готов ли си за битка? През последните 4 години всеки ден съм готов. Битката ще е безпощадна. И това може да са първите ти и последни стъпки тук. Ако спечелиш, влизаш в Игри на волята сезон 6. Край с кастингите. Ако загубиш обаче, си отиваш къщи. Напълно го разбирам и приемам предизвикателство. Днес ще се изправиш срещу един истински боец. За да влезе в Игри на волята, той надви най-страшния си враг, самият себе си. Претърпя пълна промяна. От тинейджър с наднормено тегло се превърна в гръцки бог. Завърши на престижното 4-то място в Игри на волята 3. Посрещнете приключенеца Стратимир! Стратимир, добре дошъл отново на арената. Добре завари отново на арената. Какво е чувството отново да си на свещената земя? Яко, както винаги дошъл съм да се забавлявам, така че и това ще направя. Много добре знаеш, ще дам всичко от себе си. Ще видим какво ще стане. Изглежда ми интересно трасе, така че... Какво се случва с теб след Игри на волята? Трениране, бачкане, приключенстване, скачане от самолети, катерене по скали. Типичните неща. Нормалните неща. Точно така. Хубаво е, че не си загубил форма и жаждата за приключение. Няма как. Аз съм един дебелак, който влезе във форма и нямам право да изляза от форма, да покажа, че има начин. Така е. Ако ти спечелиш, влизаш в Игри на волята, All Stars. Телевизионно състезание от ново поколение. Нещо невиждано. Дори няма да се снима тук. Предизвиках ли интереса ти? Доста. Мислех, че ще мачка, но сега наистина ще трябва да дам всичко от себе си. Между теб и All Stars стои Бисер. Бисер, между теб и Игри на волята сезон 6 стои Golden Boy, Стратимир, който бие, печели. А загубилият си отива вкъщи. Положението е сега или никога. Бисер, Стратимир, готови ли сте за битка? Да! А ето и правилата. Първата ви задача е да освободите нунджакото. За целта ви трябва 2 ключа. Те са на понтона. На старта минавате над басейна по ринговете. После скачате в морето. Минавате през обръчите и плувате до понтона. Вземате един ключ и се връщате на брега, преди да тръгнете за втория. Когато отключите нунджакото, започвате да целите с него по плочките. Щом ги свалите на земята, ги пренасяте до катапулта. Там с помощта на чук ги изстрелвате една по една към коша. За всеки пропуск обаче ще правите по една наказателна обиколка на 50-метровото трасе с препятствия. Когато вкарате всички плочки в коша, започвате да ги редите по платформата. Носите ги една по една и може да стъпвате само между гредите. Ако плочките ви паднат, оставяте тази, която носите, и изправяте останалите. За да спечелите тази битка, ви трябва домино ефект. Подреждате всички плочки, събаряте първата, така че последната да падне в коша. Победителят влиза в голямата игра. Загубилият казва с Богом на арената. Момчил, сега и ти ще участваш в тази битка, макар и само като зрител. Според теб, кой от двамата ще спечели? Бисер изглежда изключително подготвен и има желание да се раздаде на арената, но смятам, че Стратимир и неговият опит ще бъде това, което ще реши днес победителя, затова моя глас отива за Стратимир. Така да бъде. Залогът е направен. Както гледам, Бисер изглежда доста корав и атлетичен човек. Мисля, че нещо, което много хора не осъзнават е, че аз не съм някакъв атлет от малък, аз съм един дебелак,
който намери начин да изглежда добре и сега съм сложен в среда с атлети, така че аз съм длъжен да съм надъхан. Бисер, Стратимир, готови ли сте за битка? Да! Готови! Екшън! Погледнете, Стратимир просто прелита през халките. Бисер също се справя успешно. Браво и на Бисер! И да видим сега как ще се справят във водата. Обръчите ни не са шега работа. Но, Стратимир, браво! Просто погледнете как отрас се сети. Как трябва да влезе в... Оу, изпуска се Стратимир. Все пак успя да се хване. А Бисер се опитва по трудния начин. Бързо се отказва. Точно за тази адаптивност ви говоря. Стратимир приключи на 4-то място в сезон 3. Беше един от най-адаптивните. Най-добре подготвените. И в All Stars, ако се класира, със сигурност ще има много да отмъщава. Браво на Стратимир! Но погледнете и Бисер. И изобщо не си поплюва това момче. Гони го по петите. И Бисер също успява. Да видим сега как е спъването. Бургаската акула срещу канадската косатка. И Стратимир вече е на понтона. Бисер също приближава. Няма да му е лесна тази битка. Стратимир вече е готов. Първи ключ вече е в ръцете на Стратимир. Хареса ви какво темпо поддържат и двамата. Предварителната ми стратегия за битката е да мога да натисна на плуването, защото това не е една от най-силните ми страни, за да мога да успея след това да наваксам на останалите елементи. Това е първа битка за Бисер на тази арена. И начинът, по който до този момент се представя, е наистина достоен за аплодисменти. И Стратимир вече е на твърда земя. Доста се е изморил Стратимир. Още само няколко загребания трябват на Бисер. Подзадъхал се е Стратимир. Дишай, брат, можеш. Мачкай. Разликата между двамата е под 10 секунди. И първи успешен курс за Стратимир. Сега той ще трябва да премине отново през ринговете. На пръв поглед много ме кефят доста от елементите, точно в мой стил: прескачане, катерене, халки, разбира се, най-добри от всички сезони. Плуването си го плувам, въпросът е, че много се измарям и не съм плувал над на година. Разликата между двамата е под 10 секунди. Държи се за предмишниците Стратимир. Ми се струва, че Бисер е още доста свеж. Погледнете го. В този момент Бисер изравнява Стратимир. Двамата отново са наравно. Ето това е битка. Един ветеран срещу един новобранец.
Но често казано на Бисер изобщо не му личи, че за първи път стъпва на тази арена. И ето Бисер първи ще се пробва за втори път на халките. Няма време за губене. Много добре тръгва Бисер. Доста стабилен хват за момента. Тук позагуби инерцията си, но все пак устрема му продължава. И както изглежда, Бисер ще завърши дистанцията без проблем. О, подхлъзва се! Добре ли си? И Бисер успешно преминава халките. Сега гледаме Стратимир. Мисля, че никога не е падал от халките Стратимир. Успешно преминаване и за него. Но за момента Бисер води. Смятам, че изпреварвайки го на втория етап, не само мога да запазя предината, но мога да направя и доста по-голяма дистанция. Да, малко му свърши въздуха на Тими. Малко спука гума. Стратегията ми е и винаги е била с едно постоянно темпо да не спирам и да продължавам до края. Това смятам да направя и днес. И Бисер отново е на обръчите. Много ми харесва колко е борбен. Сигурен съм, че и вие пред малкия екран може да усетите колко много хъс има Бисер. И Бисер тръгва по обръчите. Погледнете го, даже не се е задъхал. Интересно дали Стратимир не е пораздясал. За момента Бисер се справя страхотно. Отново голямо забавяне за Тими, все пак той успява да хване следващия обръч. И най-важното е сега да не се спира инерцията. Камбана за Бисер. И в момента камбаната бие за Стратимир. Защото Бисер отново тръгва към понтона. Успее ли да вземе втория ключ? Ще отключи нунджакото. И тогава започва да стреля по плочките. Последен обръч за Стратимир. И Стратимир успява. Но във водата си размениха ролите. На първия манш Стратимир водеше, а Бисер догонваше. Във втория манш Бисер трупа предина, а Стратимир плува по гръб. И ето го Бисер вече на понтона. И ето го Тими настига Бисер на понтона. А какво прави Бисер, просто не мога да разбера. И нов пропуск за Бисер. О, още един пропуск за Стратимир. В този момент битката вече става непредсказуема. Ако някой бутне плочките си, това ще е страхотно предимство за другия. Дай можеш! И сега започва играта на нерви. О, погледнете какво заклащане! О, погледнете! Ами ето това е битка. Край! Битката приключи! И ето го Бисер вече на понтона. И ето го Тими настига Бисер на понтона. А какво прави Бисер, просто не мога да разбера. И сега Бисер плува към брега. Тими събира сили. Погледнете, няма сили дори да скочи. А битката още е в началото. Дай, момче! Дай!
Момчил се опитва да го окуражава. Но като гледам скока на Стратимир и как тръгва към брега, може да се наложи не да го окуражава, да го вади от водата. И Бисер вече е на брега. А погледнете Стратимир. Нещо започнаха много да му се въртат очите. Малко загубил форма Стратимир. Погледнете, олюлява се. Но добрата новина е, че вече е на твърда земя. А Бисер отключва нунджакото. Трябва да дигне оборотите, Тими. Иначе за него All Stars няма да има. Дишай, възстановявай, добре си. Вие ми се доста свят, се клача, главата ме боли. Трябва ми малко време да се възстановя. Ще видим колко е това време и дали ще успея да наваксам. Стратимир, добре ли си? Дишай дълбоко и възстановявай, имаш много време. Нещо се случва с Стратимир. А Бисер започва да стреля. 3 плочки вече се въргалят в пясъка. Дишай през носа. Хубаво, дълбоко и бавно. Стратегията ми за хвърлянето на нинджагото е да го хвърлям настрани, защото така, разтваряйки се, има по-голям обсек и мога да засегна повече плочки. Можеш. В един момент вече нещо почва да умалява. Не знам, нещо явно не му е ден. Не разбрах какво му стана, но доста зле му стана по едно време. Това, което ми харесва при Бисер е, че той дори не си поема дъх. Просто продължава. За момента той се чувства доста комфортно на тази арена. И продължава да сваля почка след почка. Въпреки състоянието ми, всички знаят, ако трябва ще пълзя до края, но няма как да се предам. А Бисер продължава да бомбардира. И за момента му остават само 6 почки. Исках да кажа само 4. Давай, можеш. И най-после Тими е готов за стрелба, да видим сега. Много технично поваля една почка. Почвам да стрелям, обаче света ми се върти и усещам как ми трябва още малко време да се съвзема. Последни 3 почки остават на Бисер. А Тими все още не е дошъл съвсем на себе си. Не го фащай по средата, хвани едното, да се върти цялото. Още една почка поваля, но трябва да се забърза, защото Бисер е само на 2 почки от катапулта. Спокоен съм, защото ми остават още 2 почки, а Стратимир още не е преполовил и половината. О, страхотно изпълнение на Бисер! 2 с 1 удар. И Бисер се класира за катапулта. О, добро изпълнение от страна на Тими. А Бисер много ми харесва, вижте го. Подрежда си бавно, спокойно. И сега се подготвя за стрелба. Взема чука. И първи изстрел за Бисер. Ау, първи пропуск. И първа наказателна обиколка за Бисер.
Направо ми падна кръвното това плуване. Дай, брат, можеш. Още една повалена плочка. И нова наказателна обиколка за Бисер. Последни 5 плочки за Стратимир. Само 4 плочки остават на Тими. Бисер слага плочка номер 3 на катапулта. Доста добър изстрел, но ръбче. По никакъв начин не ме притеснява това, че не оцелвам плочките в коша, защото имам достатъчно голяма преднина да си избягам всяка една плочка по-отделно. О, още една плочка пада на пясъка. Последна плочка за Стратимир. И изостава, но ако мерника му е точен, ще може да гръмне Бисер. Страхотно изпълнение. Браво! И Стратимир е готов. И отново пропуск. В игри на волята никога нищо не се знае до края, затова преднината, която имам, не ме успокоява по никакъв начин и това ме прави още по-решен да спечеля тази битка до края. Стратимир, една плочка имаш тука. И ново ръбче за Бисер. А Стратимир определено трябва да се забърза. Имаш ли нужда от лекар, кажи? Но боли главата, ще повръщам нещо, не знам. Можеше! Ако не можеш да продължиш, казваш. С повече сила на чука. С повече сила. Добре, че е момчил да дава кураж на Стратимир. И първи пропуск за него. Да видим сега първата му наказателна обиколка. Не ме притеснява факта, че трябва да обикалям всеки път, защото със сигурност той ще обикаля повече от мен. Аз съм си доста точен, но ще видим. И нов пропуск за Бисер. Нов опит. И беше много близо Стратимир. Трябва наистина да подобри мерника си, иначе просто ще бяга. Можеш, леко, леко, супер си. Карали всичките плочки в коша. На Бисер ще му остава само да ги подреди върху решетката. Успее да ги подреди и да постигне домино ефект, при който последната плочка да падне в коша, той печели битката и виза за сезон 6. Да видим, ще успее ли да се разпише този път Бисер. Изстрел на Бисер. И да! Първо точно попадение за Бисер. С повече сила. Този път няма да му се налага да тича, да видим какво ще направи. Браво! Това е. Страхотно изпълнение и за Тими. Катапулта е доста дразнен, защото трябваше да го завърти на 45 градуса, че да стреля напред.
Но ето, че мерника там ми беше по-добър от на Бисер и малко успях да наваксам. Браво, това ти е играта. Много силно изпълнение за Бисер. И нов пропуск. Да видим сега. Що учеш наляво, бе? И Стратимир пропуска. Но не пропуска наказателна обиколка. Или по-скоро тя не го пропуска. А Бисер все повече започва да вдига темпото. Опитва се да потиска своя противник. И с тази доминация, ако успее да го бие и на доминото, съвсем ще го пречупи. И ще скъса билета на Стратимир за All Stars. Ще го прати обратно да си дотренира. О, още един пропуск за Стратимир. Не го разбирам. Лека по лека, супер си. Последни 3 за Бисер, отново прехвърля коша. Това беше една от култовите битки в сезон 3. Андрей Гридин срещу Димитър Морунов. Жестока битка между двамата. Само няколко дни по-късно Андрей Гридин спечели състезанието. И нов пропуск. Ръбче и за Бисер. Стратимир иска вода, много му е зле. Опитвам се му вдъхна малко кораж. Започна да се притеснявам. Той започва да ходи по арената, а трасето не е толкова тежко, че предразполага ходене. Не знам, може би нещо не е в кондикция, но започвам да се притеснявам за залога си със сигурност. И ето го, Бисер е готов. Може да започне да подрежда плочките по решетката. А Тими продължава. Колко плочки му остават, не виждам, но са доста. О, тази успя да влезе. Ами дали пък това няма да е обратът? О, не пропуска. Дай, можеш. Има още много време. И сега Бисер започва да реди решетката. Ако подреди правилно плочките за домино и бутне първата, така че последната да падне в кофата, Бисер влиза в Игри на волята сезон 6. А Момчил губи половината от спечелените грошове. Бисер започва да реди. Стратимир се прицелва и отново ръбче. Дай, още малко остана. Като че ли се повъзвърнаха силите на Тими, погледнете. Последни 5 плочки остават на Стратимир и той ще може да достигне Бисер. Погледнете колко ловко се придвижва Бисер. Нуждае се Стратимир от точно попадение. И да! Браво, бе! Успява да го постигне. Дали ще успее да дублира? Последни 3 плочки за Стратимир. Тази също влиза. Ето това му е играта на Стратимир. Не се е предал, харесва ми. О, още едно страхотно изпълнение. 3 подред, затаяваме дъх. И тук вече е гредичка. Последна наказателна обиколка за Стратимир. Супер си, браво!
след което той също започва да реди доминото. Със сигурност имам шанс да наваксам. Мисля, че ще съм доста по-прецизен и доста по-бързо ще се движа на самото домино, но нека видим. Това беше доста добро връщане в мача. Все още има шанс. Ако случайно Бисер бутне плочките и те паднат, двамата отново ще бъдат наравно. А сега Стратимир по най-бързия начин трябва да си извади плочките. Чувам, че Стратимир е вкарал 3 поредни плочки. Това за миг ме притесни. Затова решавам да продължа с още по-голяма сила и да задържа темпото до край. Стратимир една по една. Върни двете. И пак влез и излез. Стратимир се опитва да настигне Бисер. Но все пак има правила. Ами добре, в този момент битката вече става непредсказуема. Защото ако някой бутне плочките си, това ще е страхотно предимство за другия. Заклащане за Бисер. Погледнете Стратимир. За момента се движи доста бързо. Дай, можеш! Ако Стратимир успее да държи това темпо, ще настигне Бисер. Дали пък няма да гледаме накрая фотофиниш? Ново заклащане за Бисер. Добре. Стратимир е подгонил Бисер. И сега започва играта на нерви. Защото една грешна стъпка, плочките падат. И надеждите също. До последната плочка трябва да ги наредим, нали? Да. Последната плочка трябва да падне в коша. Който от вас го направи първи, печели битката. Доста нагъсто си е наредил плочките Бисер. Остават му само още 5. Добре, харесва ми начина, по който Стратимир се връща в мача. Ами, такива са големите шампиони. Такива са истинските играчи. Ново заклащане за Бисер. Със сигурност ще трябва да направи малко размествания на плочките. Нали всички трябва да влязат, всички плочки от съндъка и от... Всички, да. Но последната трябва да влезе в коша. Добре, много успя да скъси предината на Бисер Стратимир. Освен това, плочките му са доста добре подредени. Доста по-хармонично. Всички плочки трябва да бъдат наредени на решетката. Всички, до една. Все още никой не е направил грешка. Но така или иначе, една грешка ще бъде фатална. Погледнете, все по-трудно им става и на двамата.
Игра на нерви. Само едно докосване. Едно неволно трепане на крака и удряне на решетката. И всички плочки ще паднат на земята. О, погледнете! И ето, казах ви. На този компонент накрая една секунда невнимание може да ти коства All Stars. Плочките на Стратимир паднаха и сега той ще трябва да възстанови реда. Страхотен шанс за Бисер. Беше започнал да позагубва предината си Бисер. И Стратимир почти го беше догонил. Но казах ви, че едно грешно движение и всичко рухва. И доминото, и мечтите. Още 8 плочки за Бисер. Определено трябва да се забърза, защото Бисер носи поредна плочка. Още 12 плочки остават на Стратимир. А на Бисер още 5. Нова плочка пада за Стратимир. Трудностите не спират. Но ако Бисер по някакъв начин само леко чукне решетката, това ще е шанс за Стратимир да го настигне. Разбира се, той също трябва да е безгрешен. Вече веднъж се опари. О, погледнете какво заклащане! И домино ефекта тръгна. И ето, казах ви, мигне внимание и това е страхотен шанс за противника. Сега, преди да продължи Бисер, трябва да оправи всичките си почки. Погледнете колко е спокоен Стратимир. Като хирург, всяка грешка в момента ще бъде фатална. О, заклащане и за Стратимир. О! Разклащане и за Бисер. Явно до края те опъват нервите на момчил. Край! Битката приключи! На арената се случват чудеса. И ти си едно от доказателствата. Ако Бисер по някакъв начин само леко чукне решетката, това ще е шанс за Стратимир да го настигне. Разбира се, той също трябва да е безгрешен. Вече веднъж се опари. О, погледнете какво заклащане! И домино ефекта тръгна. И ето, казах ви, мигне внимание и това е страхотен шанс за противника. Решетката ми се клати, на Бисер вече му падна доминото. Тук май ще е място, където ще наваксам, вече съм се и възстановил, мога да се движа малко по-бързо, така че драпаме до края и да видим какво ще стане. Сега, преди да продължи Бисер, трябва да оправи всичките си почки. Да видим дали една грешка води към друга. Разбира се, това е шанс да ги подреди по-правилно. В игри на волята, поне в историята на игри на волята, винаги се е доказало, че до последно нищо не е решено. Продължавам да натискам до край. Погледнете колко е спокоен Стратимир. Като хирург. А всички почки на Бисер вече са изправени. О, заклащане и за Стратимир. Погледнете как заиграва червената решетка. Притреперва.
погледнете, връщай! Чувам, че на Стратимир плочките падат. И грешка за Стратимир. Това ми дава надежда, че имам още по-голям шанс за победата. Втора грешка за Стратимир. Оу! Разклащане и за Бисер. Цяло чудо е, че доминото му не падна. Бисер си рита решетката, постоянно играе си по нея, сяда си, обляга се, те му седат като залепени плочките. Да, явно до края те опъват нервите на момчил. Не. И погледнете, доминото отново падна. Започва да става нервен Стратимир и това се вижда. Това е негова трета грешка на доминото. Срещу само една на Бисер. Наистина показа днес на арената, че има пълния арсенал от качества. Сила, издръжливост, ловкост, самоконтрол. И психика. Да играеш като равен с равен срещу едно от големите имена. Никак не е лесно, повярвайте ми. Не случайно, залозите почти винаги са на страната на ветераните. О, погледнете какво заклащане! И аз не мога да повярвам. Всичко се тресе, но плочките на Бисер са като заковани. Виждам как ми се заклаща решетката. Плочките са абсолютно на косъм да паднат. В този момент си казвам, че трябва да бъда още по-спокоен. Последна плочка. А последни 3 за Тими, погледнете. Всяка грешка в момента ще бъде фатална. А Бисер без да бърза приближава. Има преднина. И последната плочка е поставена на мястото си. Тими се прибира да вземе нова. Все още нищо не е сигурно. Започва да пренарежда плочките си Бисер. И това е страхотен шанс за Стратимир. Заклащане за Бисер. Да видим, той тръгва за изстрел. Да видим сега какво ще стане. Бисер тръгва. Край! Битката приключи! Победа за Бисер! Бисер влиза в Игри на волята, сезон 6. Изключително щастлив съм, че все пак успях да си постигна целта и да бъда сред участниците в сезон 6 Игри на волята. Бисер, страховито представяне. Не изглеждаше като новобранец, а като истински ветеран, кален в битки. Като изпечен шампион, като господар на арената. Браво, Бисер! Благодаря. Браво. Стратимир, разочарован ли си? Плуването малко ме предсака. Много се измори, главата ми почна да боли. Ама се радвам, че се изправих срещу кросфит машина отново. Ти си ми фаворит следващия сезон, да не ме излоеше. Благодаря, докле. И така, Бисер, това е твоят билет за Игри на волята сезон 6. Вземи го. Благодаря. Честито. Робърт. Ева, честито. Бисер, на арената се случват чудеса. И ти си едно от доказателствата. Въпреки, че стъпваш тук за първи път, нивото ти е като за финал. Днес надви един от най-силните състезатели в историята на Игри на волята.
А историята продължава. И ти ще станеш част от нея. До година. Бисер, Стратимир, семействата ви очакват. Благодаря ви, успех! Мерси. Браво, хора!